şahin Zahero men filan Gelen olsun sana canım Bir tanem benim kızım Gelen olsun sana canım Bir diyaka Laki boşta Bela desti yakıştı roman Laki yaka Laki boşta Bela desti yakıştı şaman
Bedaia che pedale che bubuti c'hai, padaciște c'hai, bubuti c'hai. Bedaia che pedale che bubuti c'hai. Продължаваме само за нашето семейство, оригинално! Тъй като вие ще бъдете свидетели
Любчо, приемеш ли Тинка като своя съпруга? При болест, при здраве, богатство и бедност. Да й бъдеш верен до края на дните си. Приемеш ли я като своя съпруга? Да, приемам пред Бога и пред закона на Господа. Маре Мастан. Тинки, пред тези свидетели искам да ти задам няколко въпроса и ти трябва да си помислиш дали ще кажеш да или не. Приемеш ли за свой съпруг Любчо при бедност и богатство, при болест и здраве, да бъдеш винаги при него, докато смъртта ви раздели? Приемаш ли го като свой съпруг? Скъпи гости, скъпи младоженци, вие сте чули и младоженикът, и Богата казаха да. Днес небето и земята също казват да. И ние сме свидетели на това нещо. И днес пред Бога и пред небето и земята ние ви обявяваме за съпруг и съпруга. Бъдете благословени и Господ да благослови както вас, така и вашия син. А сега горчиво! Бог да благослови. Сега нека поступим към другата част на шампанското. Кога поделя шампанско? Колко капки ще има в тази чаша, толкова здраве, любов и щастие. Толкова благословение и мир в душите ни. И винаги да бъдат заедно, както тези две чаши ще се сливат в едно. Какво? Подайте на продължението. Искам да ви кажа, както тези две чаши ще се сливат в едно, така нека се слива и вашата любов, вашата обич и вашето желание. Колко капки има в тези чаши, толкова благословение и любов и щастие да има във вашия земен живот и духовен живот. Бъдете благословени, а сега нека кажем на здраве! Отново можем да кажем горчиво! Бог да благослови и Божият мир и Божията благодат да бъде с вас. Сега може гостите да минат покрай тях. Това е нещо, което те са направили. Amen. Ima da ćete kapšivo. Dobro blagoslovi. Dajte. Ние имаме тази привилегия, Господи, този обеден час, Господи, Боже мой, чрез Твоето име, Боже мой, крещаваме ги, Боже мой, защото Ти си Господ, Бог на живота, Боже мой, защото Ти даряваш, Боже мой, живот и нека този живот, Господи, Боже мой, да бъде изобилие в Твоето име, Господи.